Абе, то с нашия човек разбрахме се нещо. Има още една минута. Его яйченцето, аз няма да се базикам. Чакай да си го приготвя. Ни вода, ни хляб, ни бира, ни кафе, ни пастички, нищо няма още. Аз ще го чукна сега яйцето. Тук ще го чукна и ще го сложа тук отдолу, тък му ще влезе. Там. Да. Абе, той още го няма. 12 часа стана. Слагам аз яйцето тук отдолу и ще няма да се занимава. Тук ще го знае, той няма да го види доста. Да? Добър ден! Опа, началник! Ще стане ли право тук? Я гледай, то даже косам, бе. Ами той какво е, бе? Кое, бе? Не знам. Абе, ти номера ли ще ме въртиш, бе? Не знам. Я се вземи! И така, тигърчета, надявам се видеото да ви е било интересно. Яйцето си е тука, до вечера си го опражиме. Живи и здрави и по-късно ще видиме пода. Ай!